Мия винаги искаше повече. Тя си мислеше, ако имах тази нова играчка, тогава щях да съм щастлива. Но дори с много играчки, тя често се чувстваше малко тъжна вътре. Нейната баба, Елара, забеляза тихите въздишки на Мия. Един слънчев следобед, Елара поливаше своята малка, жизнена градина. Мия, нежно я повика тя, ела да видиш тези малки кълнове. Мия дойде, изглеждайки незаинтересована. Те са просто растения, бабо. Да, усмихна се Елара, но виж колко зелени и силни са. Не е ли чудесно да ги гледаш как растат? По-късно, приятелят на Мия, Лео, я посети. Лео обичаше да прави неща от рециклирани предмети. Виж какво направих, Мия, от стари капачки от бутилки, възкликна той радостно, показвайки цветен спинър. Мия имаше много купени от магазина играчки, но простият, ръчно изработен спинър на Лео изглеждаше да носи повече радост. Елара им сервира прясно изпечени вегански бисквитки и топло растително мляко. Това е най-добрата закуска, каза Лео с щастлива въздишка, благодаря ти, Елара. Мия ги наблюдаваше, бавно осъзнавайки, че щастието им идваше от прости моменти, а не от притежаването на най-много неща. Тази вечер Мия огледа стаята си. Вместо да мисли за това, което й липсваше, тя видя своето удобно легло, любимата си книга и топлата лампа до себе си. Тя усети малко топло чувство в сърцето си, чувство на благодарност. Дори благодари на Елара за вкусните бисквитки, просто защото така се почувства. Благодарността наистина умножава усетеното щастие, а цененето на това, което вече съществува, носи повече радост, отколкото постоянното преследване на нещо ново. Абонирайте се за Bulgarian Repo, харесайте и коментирайте за още вдъхновяващо съдържание.